Алекс, тръгвам си. Не искам повече да се занимавам, отивам при майка ми. Писна ми от тебе. Къде отиваш? Отивам, тръгвам. Чакай, Маргарита, не дей да отиваш. Тръгвам вече. Чакай, Маргарита, къде отиваш? Защо тръгваш? Тръгвам. Ама аз много те обичам. Не мога повече така. Майка ти живее на 3000 км. С чехли ли отиваш при майка си? Да, с чехли отивам. Ей, чакай, виж, върни се. Готов съм да направя всичко за тебе. Всичко ли? Да, всичко. Всичко. Дай си телефона тогава. Казах, че ще направя всичко, а не да си дам телефона. Няма си да дадеш телефона, отвори! Няма да си дам телефона. Казах ти, ще направя всичко друго, освен да си дам телефона. Няма да си дам телефона.